Здравейте, драги зрители! Днес сте с мене. Днес ще правиме, меко казано, ще гледаме скутера. Искам да направя, да направя един проект. И ще се питате какъв. Всичко съм се записал. В смисъл, 3 страници проект. И ще питате, нали, защо го качвам, защо го правя, защо ще го направя. И, нали, да ми питате, аз пак ще ви кажа, аз го правя. Проектът ще го направя, защото скутера е много хубав, в смисъл, за визия, как да ви кажа ми, за визия пак стана и красив е, не нещо грозен. Красив е, но за... съм го отраскал. Но нали, за спорт... Пак става там една камера, къде да снимам. Но и аз се снимам. Так какво ви казвам сега? Даже не знам дали... Нещо ще... И се питате какво ще му правя. Смисълто, нали, няма какво да направя, но... Нали, имам мерак, нали, да се състезавам. Не знам, може и професионално, може и непрофесионално. Зависи от, нали, от бъдещето им, как ще се проточат работите и как ще стане. Но не искам, нали, с друг мотор, искам си този с този. Защото този си за мен си е просто... Защото той не е трудно, ще съберем примерно 2 или 3 хиляди лева и си купя един убав скутер. Но просто това за 125 кубика много... Значи, може, нали, всичко друго, нали, да не изглежда красиво, но двигател е много здрав. Значи, имах един скутер, го взех. Щом за една седмица го разсипах, защото аз го карах, нали, навсякъде. Но тоталка смисъл, тоталка газ, тоталка въртене на гуми, така и всичко. Но този просто като го взех, аз си казах, няма да го разсипвам, няма да го обарям, няма да го таком. И си викам, нали, ще му направя един тунинг. Направи го, в смисъл, боядисав го с червен металик. Той пак си беше червен, само че не е такъв. Тук имаше огледала, но огледалата просто не ми харесах. И така стои пак красиво. В смисъл и си огледате и така, пак стои красиво. И какво толкова искам да му сменя. Защото ако, нали, някой, да кажем, някой, който е в тази сфера на спорта, нали, за състезанията и види това клипче, той ще е в YouTube, къде ще го кажа, там. И види, защото аз съм, нали, сериозен човек, искам да състезам, да се пробвам, да имам какво, дали ще имам, защото аз знам, че в това, където аз искам, нали, да състезавам, имам просто аз хляб има в това нещо. И цял един ден си отделих за това просто. В смисъл, то писането лесната част, но всяка част да тираш в интернет, нали, да откриеш точно за този модел. Защото това е Peugeot, нали, Peugeot SV125, просто такъв. Много малко бройки има в България такива, много трудно се открива части. Буквално който иска да напише, нали, Peugeot SV125 и да види, че има смисъл, като натисне изображение, ще му излезат 1 милион бройки, но в България няма такива бройки. Точно в България да има около 4 до 5 бройки максимум. 6-7. Просто такив съм виждал на обяви, но отделно от това, ама са в такъв вид западен. От това 93-та година ли? Да, 93-та година. Peugeot. Сега, какво искам да му сменя? Значи, ако, нали, някой, защото общата сума, къде съм сметнал е над 5000-6000 лева, аз нямам толкова. И, нали, който иска, който мисли, че, нали, ще се справя с това и ще рискува, нека да спонсорира. Що да не се свържи с мен, аз ако нещо ще видя, ще се напише имейла там в това, който иска да се свържи. И е така. Ще взема гуми. Едни гумити са 180 лева. Перка.
Една перка, нали, охладителната система, въздушното охлаждане, те 60 лева. Зависи, нали, това такова. Капак за перката искам да си взема, че тук има един нали, този капак, ама обаче този капак, който искаме е олекотен, в смисъл не е такъв като моя, някакси като карбонов. Или не знам дали е истински карбон, но пак става. После спирачен апарат. Предната спирачка. Аз предна спирачка нямам. Буквално спирам само на задна. И нали, аз ви казвам, че сега този скутер съм правил максимум 140 км. 140, но нали, затруднява се, за 125 кубика се затруднява, но да вдигне 100 хич, ама хич не се затруднява. И представите се аз, защото имам задна спирачка, но ич не хваща, вижте сега, натиснал съм я и гумата се върти. И не се върти, защото е потисната. Така. Какво искам да кажа? Че нали, в завой, когато влезна с по-голяма скорост, знам как да овладя мотора, защото той теглото му 110-120 кг сухо, в смисъл, без бензин, без нищо. Второто, спирачен апарат, да, 130 лева. Нови пластмаси, просто, не, тези пластмаси са хубави, те нямат нещо, нали, такова, но искам, нали, чист нови, не чист нови, от такъв модел, само че по-запазени. Не, че от това, като, нали, не, че тези, които няма, нали, като ги бойди, са не такова, не, че няма да изглеждат като нови, даже ще изглеждат и по-хубави, но това ще го преосмисля напред сега. Жило с барабана, задната спирачка ми е с жило, предната с дискова спирачка. Задната ще с жило. Дискова спирачка, 150 лева, табло за скоростомера. Имам тук, нали, табло, но просто тук е пукнато, ако виждате. Ако не го виждате, тук е пукнато. Има дразни, много ма дразни. Ръкохватки, да, таблото за скоростомера 150 лева, ръкохватки 40 лева. Ръкохватките си връщат работа, но искам други да. Ръчките са стари и да, просто може да ги сменя. Без това ще правя цялостен ремонт, но двигателя няма го пипам. Свещите са не са на сигурно на 1200 км. Те сменят на много повече, на 7000 или на 10 000 се сменаха. Но искам да се взема чисто нови, 20 лева. После, ролки. Искам да си взема спортни ролки. Не, в смисъл не спортни, ами тези на моят скутер са около 14-15 грама. Аз искам да си взема около 8-9 грама, къде тежи едната ролка, защото така увеличава мощността. Не увеличава мощността, но увеличава по-бързо тръгване и по-бързо ускоряване. И ремък, защото искам да си взема ремък, че този ремък не знам от коя година не сме. Спортен въздушен филтър. Искам да си взема, нали, нов въздушен филтър, защото къде отивам аз? Защото на спортният и този върши много чудесна работа, върши този филтър, е много мръсен, не знам, трябва да го откъна автомивка. Много е мръсен. Много, за кого говорих? Да, за въздушния филтър. Въздушният филтър, спортният, поне лично за мене, съм гледал и знам, че той, нали, някак си ти помага. Как ти помага сега? И той върши работа, но този просто, нали, този е оригиналният вид на Peugeot. Как си е взет със същия филтър, но просто одноя, този тежи малко в повече от онзи спортния, който искам да взема, и одно някакси по-подобрено качество, където ушким, не знам колко ушким, но и да помага производително. Скоростта да подобрява. Един вид. Да тръгва някакси по-бързо тръгването да му. Лично аз така съм чел и знам. Не знам дали точно така, но пак ще е по-лек. Да, защото пак ще тръгва по-бързо, защото този, не знам, тежи около 600-700 грама с всичко. По-добре ще тежи около 200-300, така че 300 грама минус. После генерация, искам да си взема генерация, не знам точно кога искам да си взема Ясин. Генерация. Янис ли се викаше генерацията. Това ще е оригиналното. Това не знам, това тежи около 2-3 кг. Цялото.
но не знам дали е точно така. Искам да си взема генерация нова, защото тази генерация, която искам, нали, пак съм гледал и съм четал, че подобрява тръгването. И да, по-бързо и по-силен звук, в смисъл, то няма до звука, но пак, нали, по-бързо тръгването. И това, ако, нали, се състезавам, нали, защото искам, имам мечта, в старта ще мина всички. Зависи, ако има някакви по-модифицирани, това е друго. После, задни амортисьори. Задните, в смисъл, нали, задните амортисьори да се вземат, нали, просто да има. Защото когато карам и ако при самата тежест, един вид, те да сами да се регулират. Нали, когато карам по-бързо да се регулират, когато карам по-бавно, нека си такива амортисьори си мислех, но не знам още. Другото. Нова, не. Манивелата си ми е супер. Просто те си ми е, ако си е... Те си е супер манивелата, не ми трябва друга. Накладки. Накладки. Да, те ни накладките с 60 лева, ще видя. Карбуратора. Той карбуратора си е чист. Той не знам, но съм записал, нали, че трябва да го почиствам. Що съм го записал, значи има значение. Но сега много не му виждам, но почистване на карбуратора 50 лева. В смисъл такъв препарат да е, има такова си препарат. Акумулатор. И аз имам акумулатор чист нов, но без това, като сменям всичко, защо е акумулатор да не сменя. С плюс 100 лева акумулатор. Кабел за скоростомера. Като взема, нали, новия километраж, да взема и скоростомера кабелчето. Защото този смисъл работи, но когато, нали, при някаква скокче, когато друсна ми се изключва, не знам защо. Датчици, не знам защо съм ги записал, огледала. Аз огледалата, ако, нали, в спорта се състезавам, няма ми трябва огледала. Сега ако си, нали, да си карам деда някъде, например, до София, или де не знам до къде, ще си ми е нужно, защото той мотора си, всичко си има отлак. Стъпенките са хубави, не виждам, нали, защо ги сменям, но, нали, просто са стари. В смисъл стари, но ако, например, ги имат малко ръжда, сега... Там имат една ръжда, но това е много малко, просто защото когато съм карал, нали, в дъжд, и това така и е хубаво фанал корозията, но сега ако се пръси малко с VT40 и съм мини спал, салката нямам нищо. Фара, един фар такъв, не знам колко вари, по колко пари варят. В смисъл варят, да кажем, по 100-120, по 100 лева варят за части. Но искам да гледам, нали, от същата марка, нали, ако състезам, ще гледам да взема, нали, който на крушчица само. Няма да гледам. В главата ми се представя някакси много по-друг вид, отколкото сега ви го казвам, но ще изглежда много нали, много по-лек фар от сега. Стартера, нали, искам да си ме токоти. Сега акумулатора ми е паднал, трябва да го заредя. И ще опитам, нали, да сменя ще опитам да сменя самата система, защото акумулатора место, нали, когато го карам да се зарежда, той не се зарежда и не знам защо така смисъл. Иначе си светя, даже нямам бензин. Съм дошъл тук, че нямам бензин. Иначе си има. Ако го запаля, после няма да искам да може да се пребера. Па трябва да го паля на манивела, па мързи. Друго, нови джанти. Да, джантите искам да си взема нови джанти. Джантите е много... Мисля, тези джантите са оригинални. Чакай сега ги покажа. Джантите са оригинални. Яки са, не са нещо, но... Не са кой знае какво, но просто... са много тежки. Много по-тежки са от тези, които искам да взема. Уния са олекотени и вършат много по-ясна работа. И за последно, подложка за краката. Една подложка за краката искам да си сложа, че като нея ми се омацва. Това всичко е от краката. В смисъл, минали с парцалка си става като нов, но пак много поддръжка. В смисъл, вътрешна поддръжка, нали, обслужване, ток, но вънкашно. И нова седалка, забръх се. Седалката тази, нали, си е чисто нова.
Няма нищо по нея изкъцано, раздрано. Всичко си е ток, но искам да е тапицирана. Нека си по мой вкус не знам как да го такова, иначе сега кожа на много мекичка. И общата сума, защото аз сега го казах, но не казах цените, само на джантите, които искам да си взема, са до 300 лева. В смисъл, това са най-такива, където избрах да са малко по-евтини. Едни такива, където искам да си взема, нали, за спорт, не знам как се вика, къде е спорт нещо си, са, нали, точно за това, нали, за състезания, за такива, са много по-лекотени. И в крайна сметка ми излиза до 4500 лева плюс, нали, непредвидени разходи, защото винаги има непредвидени разходи, съм добавил плюс 1000 лева и става 5500 лева. Аз имам точно 2 лева и 40 стотинки. Напредвам яко. Та, за какво го правя сега това клипче? Прави го, защото съм мереклия на състезание. Да карам бързо. Да карам бързо. Че съм и добър шофьор. Това е безспорно доказателство. И другото, че ако има някакви, където, нали, сега правя такива неща, нали, като перка на въздушното охлаждане, нали, които искат, нали, да изредих в тези неща, които имат и които, нали, не им трябват, ама, нали, искат да видят, да пратят, да свържат с мен, да пратят, защото този мотор ще е тонигуван и в този мотор има хляб, има си. Иначе ръкохватките са оригинални. Нали, такива, нали, ще се види, но си пише емблемата Peugeot, са оригинални, а не такива струват 120 лева. Аз това сега търсях някакви такива, искам, нали, пак оригинални, но някакви до 60 лева, че не знам. Та, нали, който иска да се спонсорира, някакъв, който види състезателно това клипче, нали, види, точно за това го правя, нали. Който състезател го види или който види, че имам мераки и знам точно какво искам от живота и знам какво искам, нали, да правя, да свържи с мене. Да свържи. И това е. Мисля това от мене. Да допълня. Всичките неща, където мана, защото, нали, мотора 110 или 120 хила в характеристики така пише. Не знам колко иначе. Тежи около 100 до 110 кг на сухо 120. Но аз, нали, както ви казах, цял ден нямаше какво правя. И го смятах. Всичките общи неща, където такова, ще съм на около до 5-6, даже да ви кажа 7 кг. Това е доста, бе, на смисъл. Той сега набира в началото, пък камо ли, когато му сложа всеки спортни работи. Сложа, нали, той само ако не знам, сега ще видя за напред, просто сега го правя и, нали, и аз мога да събера толкова пари, никога няма, мога да ги събера, но просто това ще ми отнеме над 2 години. Зависи ако, нали, защото има и други разходи освен мотора. И затова, който, нали, види и иска, защото който прати, аз всяка част, което ми, нали, се прати, например, той ми изпрати тази част такова, този част ще се казва на негово име. И каквато победа направя, нали, ако въобще се запише за състезание, защото имаме рак, ще кажа, че това са от тези хора, еди си от те, и на тях съм благодарен. Хай така. И мисля да отваля за този клип. И това е. Чакай да го запаля. Или... да го запаля? Аз ще го запаля. Че той се пали на всичко. Изложих се. Запали от втория път. Иначе пали от първия, ама не го ритнах добре. Иначе той си работи като котенце. Като котенце си работи. Работи си много перфектно. Тихичок е, това е хубавото, че ми не дуя главата. Моторът работи много добре, много чисто. Нищо не го затруднява. Ами за мен е красив, точно това няма да го продавам. И
това наистина е, дами и господа. Който иска, това е. Чао ви! Аз ще ви покажа тества вариант как би ми изглеждал скутера след всички тези неща, но нали, не очаквайте да изглежда точно така, защото аз си го представя много по-красив, но сега ще е един вид, само колкото да ви представя как искам да изглежда.